girl. А е шофьорчето? А е шофьорчето с бирешка на здраве, е шофьорчето? Еми, няма да е, там се разправи хората. Вместо се цакат. Той всъщност седи, той се опитва да ги вози, не се опитва ще цакат. Е, би щом се налага. Тише. Ти утре си. Ляво дясно. Стига търка тези гуми, бе! Добира гулките, бе! Много са ни го имате! Да! Уху! Много са
Да. Pop.